моето момиче. Изчезни от кадъра. Поличка, спокойно, мила. Айде. Виж, мамичко. Чуча, махни се, бе. Чуча. Това. Ще става с теб, билка. Нарочно се бута. Меци! Поли! Имаш ли любимо място? Това е любимото място, поне Ма и не яде така, както в началото си забива се много. Но дадеш ли нещо е така при мен? Ела, Поли! Поли! Не мога на цел. Особено ако е нещо вкусно, ако и дам при някакво парче риба. Брък пада, въргаля се. Мисленци. Поли! Поли! Кой се крие? Айде, ела! Айде, Поличка! Айде, мила! Не и се карай сега, защо и се караш? Чуче, остави я!